Здравейте на всички! Благодаря, че се включихте в моя канал. В днешното видео искам да споделя с вас една прекрасна почистваща маска за лице, на която попаднах преди около седмица и реших да изпробвам, защото е изключително лесна за приготвяне. Състои се само от 3 съставки, които предполагам почти всеки има в дома си. Едната съставка е прясно мляко, след това имаме мед и основната съставка, всъщност, която почиства изключително добре поради абразивната си структура, е индийското орехче. Ако проявявате интерес към такъв тип домашни маски за лице и искате да видите как направих своята, останете с мен. И нека да започваме. В първата чаша съм си приготвила прясно мляко, което леко затоплих, като количеството е, да кажем, не повече от 2-3 супени лъжици. Дори когато я приготвих за първи път тази маска, бях отляла малко повече. Абсолютно излишно количество, което след това се наложи да изхвърля. В тази чаша съм сипала около една супена лъжица мед. Като разбира се, всичко това е много приблизително. Вие може просто на око да отливате. И ето е третата последна съставка, индийско орехче. Има доста силен и натрапчив аромат. С тази маска се седи около 10-15 минути и сега ще ви покажа как я направих. Ще използвам чашата с меда, в която ще добавя малко от прясното мляко и ще разбъркам добре. Моят мед, с който разполагах, е течен. Мисля, че е малко по-лесен вариант, отколкото захаросан мед, но тук също не пречи. Индийското орехче не съм го отмервала на количество, когато си правих маската. Ето така сипвам на око. Да кажем една супена лъжица индийско орехче. Въпреки че това не е ядене и мисля, че точните пропорции не са от кой знае какво значение. Маската не е особено гъста, така че за нанасянето й съм приготвила една четка за грим, която не използвам. Можете да използвате и някаква друга ваша четка за лице. Не се притеснявайте за нейното измиване, ще успеете лесно да я измиете, тъй като повечето четки са синтетични. И кухненска ролка. Със сигурност ще ви трябва леко да попиете, защото потича от време на време маската. Върху чисто лице, ето по този начин, ще нанеса първия слой от маската. Както повечето продукти и тази маска за лице, лично аз реших да не я нанасям в най-вътрешния кръг около окото, тъй като там кожата е доста нежна и не е хубаво да се правят експерименти с тази област. И меда, и млякото, разбира се, ако меда е истински мед, не говоря за глюкозно-фруктозните сиропи, които се продават по повечето супермаркети, говоря за истински мед. Тоест, както не е изненада за всички, е изключително благоприятен за кожата. Прясното мляко също така е изключително благоприятно. Има много добро почистващо действие за кожата. Ако имате леки зачервявания, ако имате леки пъпчици, предизвикани от замърсявания, подотини на кожата, тази маска мисля, че би била много подходяща и полезна. Основното действие на тези съставки е почистващо и няколко дни след като сте направили тази маска, ще забележите, че кожата ви продължава да е
изкряща и да скърца дори. Единственото нещо, което сега изчаквам в момента, е леко да засъхне този първи слой, за да мога отгоре да нанеса още един. Така. След което ще изчакам 10-15. Ето сега, след като първия слой малко е поседял върху кожата, разбира се, не е изсъхна, но малко поне е постоял, ще нанеса още един пласт. Ето така. Някога много обичам да се доверявам и да изпробвам подобни маски, разбира се, след като прочета обстойно не само от какво се състоят, ами и каква е функцията на всяка една от тяхните съставки. Разбира се, не всеки път ефектът е изключително добър. Веднъж си направих една подобна маска, на която попаднах в интернет. Видя ми се, отново беше лесна, беше с банани, видя ми се много лесна, много приятна. Да, само че нямаше измиване на тази маска. Лично моя съвет е: не си слагайте банани на косата, защото после ще страдате изключително много, докато си отмиете всяко едно влакънце от бананите. Ето това е, готова съм. Можете сега да направите две неща. Едното е в момента, в който сте я нанесли, да разтъркате и ще усетите изключително финната абразивна структура на индийското орехче. Ето така можете да разтъркате навсякъде по цялото лице. Това всъщност е пилингът, който почиства. Мисля, че тази маска е достатъчно да бъде правена веднъж седмично или веднъж на 2 седмици, разбира се, според спецификата на кожата. Отстранява всички мъртви клетки по кожата. Така, след като сме направили този лек масаж и пилинг, изчакваме 10-15 минути и ще се видим отново. Отново пред вас, около 10 на минути по-късно, преминавам към избърсването и отстраняването на маската по лицето. Сега, ако искате отново, може за последен път, медът доста се е стегнал върху кожата, може отново да направите лек пилинг. По този начин да втриете още малко от меда и млякото в кожата. Няма да ви бъде излишно при всички положения. Доста по-трудно обаче от първия път. Приготвила една детска кърпичка на децата. Ще използвам обратната й страна. И по този начин, намокрила съм я, забравих да допълня. Не е никак трудно тази маска да бъде отстранена от лицето, тъй като няма как да засъхне на 100%. След като отстраних основното количество от маската за скърпата, отидох за да измия всякакви остатъци от меда и нищо да не ми лепне. И последното нещо, което ще направя, е да сложа крем, каквото използвате, нещо хидратиращо е хубаво да бъде. Вашия дневен крем просто можете да използвате или нощем, ако правите тази маска вечерно време. Предполагам, че всеки един от вас ще забележи, това не би могло да бъде ефект само върху моята кожа. Веднага с измиването ще усетите колко гладка е кожата ви и как една обикновена подправка в кухнята, която е била до сега за мен лично индийското орехче, може да има такъв невероятен ефект върху кожата и да замести толкова много готови пилинги, маски, ексфолианти и всякакви други неща, които се предлагат на пазара и които не винаги са най-доброто нещо, колкото и да струват те. Тези абсолютно естествени съставки, млякото, меда и индийското орехче, ще видите колко много положителни страни и положителни ефекти могат да имат върху вашата кожа.
Аз съм готова и с нанасянето на крема. И това беше всичко от мен. Благодаря ви за вниманието днес. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако искате да ви показвам повече такива видеа за направени продукти в къщи, ако искате да споделите нещо с мен, да дадете предложение за някое видео, което да заснема, което не сте изпробвали още, да видим как става пред камера, моля, пишете ми в коментарите отдолу. Ако харесвате моя канал, може да се абонирате, ще се радвам изключително много. Можете да ме намерите също така в Instagram. Благодаря ви за вниманието. Това беше всичко от мен за днес и до нови срещи!